червеничко и беличко, като мак, червоко и черновеждо, вежди като пияници, очи като вишни черешни, зъби като маргатар, а снага като фидан в градина. Така описва това момиченце и сам дядо Любен. А ако е така, то кажете ми, може ли той да не подмаме Хаджи Генча? Говори дядо Любен и маха с ръцете си. Мене дай хубавичка и разумничка с насича. А всичко друго е празна работа. Такова е мнението на дяда Любена. А това негово убеждение и дявола не би можал да му го извади из главата. Трябва да забележа, че женското население в Копривщица е по-многочислено от мъжкото. Копривщинските клюкари захванали вече да разпространяват твърде лошави слухове. Да ви опази Господ да впаднете на техни езици. Когато копривщинските клюкари получили толкова положителни известия, толкова прибили всичките си средства да стигне истината до там, където е нужно. И сътворил се такъв един грях, който бил щастието на една къща. Хаджи Генчо и неговата къща били окаляни, а щастието на неговото семейство било дъмгосано с дънгата на дявола. Има ли някой тука, бре? Либене, де си, бре? Ти ли си? Доброто, свате, за нова е лета. Да ти Бог добро, свате. Как живееш, свате? Как се поминуваш? Ох, уморих се да го вземе дяволът. Да се поразговори малко, а? Върви в живота ми, като извикал от облака мън. Към някоя звезда от свода синка, която винаги ще бъда взгляд. Ами да се поразговорим. Щом казваш? Абе, я като сме седнали, да те питам, байо Либене, Българията ли е по-добра или Влашката земя? Аз, Хаджи, не съм ходил във Влашката земя, ала мога да ти кажа, че България е по-хубава от Сърбия. О, да ме простиш, байо Либене, аз съм ходил и по сръбско, и по влашко, и мога всякога да ти река, че Влашката земя е много по-добра от българската. И че власите са много по-добри от българите. А тяхните яденета, а тяхното винце, са по-хубави даже от твоите. Аз, Хаджи, ще да ти кажа, че ти лъжиш като братак циганин. Тури си ръка на сърцето и ми кажи, лъжиш ли или не? И ако искаш да знаеш, от едренското вино по-добро никъде няма. Нито ще и да бъде. Тъй ли? Тъй я. Ти по-добре ще направиш, ако би гледал своята работа. Не размишлявай за такива неща, за които нямаш никакво понятие. Гледай си своите азбуки. Наглеждай децата и школата си. А колите и виното, остави на мене. Ти, свате, днеска нямаш кеф.
Види си, че с нощи си сънувал лоши сънища. Слушай ми сега, какво ще ти кажа Байо Либене. Стоп.